Още след обявяването на първите междинни резултати, народното творчество избухна. На фона на легендарната джипка премиерът Бойко Борисов направи първо изявление във Фейсбук, за да предложи експертен кабинет. Интернет шегаджиите обаче не го взеха на сериозно и го припознаха като Дон Корлеоне от Кръстника. Винаги може да минаме по 20, 30, 50 членове, млади, красиви и буйни. Не беше подмината и втората политическа сила Има такъв народ. Интернет шегаджиите предложиха заседанията на новия министерски съвет да започнат с танц на балет Мага Данс, който открива шоуто на Слави Трифонов години наред. А за министри номинации получиха любимите образи Баба Вуна и Доктор Ливайн, изиграни от актьорите в шоуто на Слави. А стилизиран образ на Цвета Караянчева се появи на трафопост в столицата. Графитът призовава хората да ходят пеша, точно както направи тя пред симпатизанти на ГЕРБ в края на септември. Критично и хапливо, народното творчество е безспорно доказателство за свобода. Трябва да бъде ценен и да си го пазим и да му се радваме, защото то е още един допълнителен пласт на демокрацията, само че ироничния, смешния пласт. А според експерти, кандидатите за народни представители си заслужават шегите, защото са подценили хората, пренасяйки кампаниите си в онлайн пространството. Така може да са спечелили удобното отсъствие на журналисти, но не са успели да предадат посланията си правилно. Едно представене, 93% е език на тялото и жестове и само 7% е текста. А като излезе един човек там и застане с новия си костюм на тази трибуна и говори с един монотонен равен глас и той нещо си наизустил или нещо си написал предварително, никой не го слуша. И нека не забравяме, човек се отличава от всички други същества по способността си да се смее, а когато хуморът си отива и цивилизацията.